Здравейте, колеги! Искам да направя едно видео за Advanced Cash. Да помогнем на някои хора, които не могат да се справят с този портфейл. Днес искам да вкарам малко пари от кредитната ми карта, кредитна, дебитна. Така, попълнение счета. Аз съм на руски, защото по-добре се справям. 30. Искам да вкарам $22. Пишем $22. Последно съм прихвърляла от PR. Сега обаче от Visa ще... Виждаме, че за $22 то ми взема 90 цента. Попълнението към Advanced Cash портфейла от карта става по не директно в долари, а чрез трета страна. Казахстански тур... Как се казват? Казахстански тур... Не знам точно как се казват, но тяхната валута използват. Така, но аз ще ги получа така или иначе в долари. Не ме интересува. Така, аз потвърждавам. Ако някой, когато това се извършва за първи път, тук ще ти излиза едно прозорче, в което трябва да си верифицираш картата, да изпратиш снимка на банковата карта или на личната карта, дори не помня, но то се пише всичко подробно. В случая на мен няма какво да ми се верифицира, защото много пъти съм го правила. И натискам потвърждавам. Въртим се бавно. И чакаме. Пращани на данните на картата трябва да попълним. Сега аз ще паузирам, за да не ми гледате картата и после ще продължа. Така, значи попълнихме си данните на картата, попълнихме си отдолу телефона и имейла. В случая при мен се излизат автоматично, защото съм ги запомнила. И въведете тук кода за потвърждение от текстовото съобщение. Още не съм получила. Затова ще изчакаме малко. Да не станат два. Добре. Пускам. Повторно. Оп, получил го. Добре. Получил го. И давам напред. По този начин аз вече разрешавам плащането от картата ми. Процесът тръгна. Така. Номер на поръчката, сума на поръчката, казахстанските турки там, каквото и да е, ви информира за успешното плащане. Време на сделката 13 май. Това времето, нали, си е тяхното време. Успешна операция.
И се връщам обратно на сайта да видим какво съм получила. И ми дрънка телефона, защото са ми взели пари от картата и ме уведомяват. Ето, средствата са прехвърлени успешно. $22 ми влязоха в картата. Надявам се да съм помогнала на хората, които не могат, искат да си попълват сметката в Advanced Cash от карта, но не са успявали до сега. Могат и да се попълва по същия начин, не по същия начин, по аналогичен начин се попълва и от Payer и от други. Може да си прихвърляш пари, като таксата тук е сравнително малка. Изписват тия. Тук от Visa. Ако искам, от Payer, тук си намирам електронни пари, ето го Payer, идвам тук, примерно искам $10 от Payer. Ето, виждам си тук таксата 10,30. Аз в случая няма да продължавам, защото да. Това беше успех.